Добър вечер на всички. На мен се пада честта да говоря първи от всички кандидати тази вечер. Казвам се Петър Николов, на 35 години съм от Аспарухово. По професия съм адвокат. Няма да говоря днес за моята работа. Дошъл съм да кажа защо се кандидатирам. Човек, който считам себе си професионално успял, работата ми върви, но се замислих едно, че човек не трябва да мисли само за себе си, не трябва да гледа само пред собствения си нос. Аз не желая да живея в онази ботева политическа зима, в която съм се завил под юргана и чакам, и не знам какво чакам, защото живота навън си върви. Това, което не ми харесва в моя район, е безвремието, липсата на отношение на администрацията към гражданите, липсата на контакт, липсата на решения, липсата на диалог. Ето защо аз поех тази тежест да стана кмет на район Аспарухово. Затова на 25 октомври с бюлетина номер 24 за Аспарухово и за Варна.